Прехвърляме се в Рим, където любезно на скайп линията ни изчака доцент Емилия Занкина, декан на Римския факултет на университета Темпъл. Доцент Занкина, интересно ли беше да чувате това, което коментира професор Георги Лозанов, а и преди това посланникът на Украина? Защото стана въпрос за това как хибридната война на Путин се отразява върху политическия живот в България в този момент. Наистина много интересни виждания, с които съм съгласна. Безспорно, причината за хибридната война на Путин е именно това, да се разклатат демократичните устои в европейските държави, единството на Европейският съюз, и да се прокарват партии, интереси и дискурси, които да пречат на това да има единна европейска позиция. Кажете, какво, като наблюдавате от Рим българския политически живот, какво очаквате? Има два големи въпроса. Защо президента Радев толкова дълго тупа топката с консултациите? Той не е приял още Демократична България, май БСП. И какво ще стане с мандатите? Каква е вашата прогноза? Интересно е това, което се случва в последните 18 месеца, като се изключи краткото управление на Продължаваме промяната. Ние имаме де-факто президентска република. Не е имало случай в демократичната история на България, където един президент да е имал толкова много власт. Имало и предишни временни правителства, разбира се. Конституцията наистина оставя много възможности за разрастване на властта на президента по време на криза. Но на президента Радев като че му се ослажда това, да управлява де-факто, и мисля, че това тупане на топката е функция, дали съзнателно или не, именно на това той в момента управлява. Неговото правителство управлява. Това дали ще има първи, втори и трети мандат, то ще има такъв, но кога ще се случи това, решава той, тъй като не е установено в Конституцията, и мисля, че той се възползва с огромно удоволствие от тази конституционна неясност. Относно мандатите, искам да кажа няколко неща. Съгласявам се с господин Лозанов за неговия анализ на това колко объркано българското общество с тези дискурси про Русия и антирусия и политически действия на така партии в хаотичен порядък. Ето, примерно, Продължаваме промяната, гласуват една част от тях против F-16. Тоест, обикновения български гражданин съвсем не е трудно да се чувства объркан какво точно се случва и защо. Но въпреки това, именно този обикновен български гражданин на изборите ясно показа, че партии като Възраждане, антиевропейски позиции не са това, което българите искат в голямата си част. И ако има едно ясно разделение на тези избори, въпреки фрагментирания парламент, е това, че по-голямата част от електората искат една проевропейска позиция. Също интересно е, че парламентът гласува, независимо дали са лични интересите в случая на Стефан Янев, както беше добре отбелязано от господин Лозанов, но гласуват три важни политики, които са изключително проевропейски. В този контекст, може би, нещата са малко по-добре, отколкото бяха, примерно, април месец или юли месец на 2021 година. Вижда се някаква такава ценност на отговорност в този фрагментиран парламент, и затова мисля, че може би вероятността за правителство е по-голяма, отколкото миналото лято. Съмнявам се много първият мандат да бъде изпълнен. Не мисля, че партии, и то беше заявено категорично от Продължаваме промяната, че няма да подкрепят мандат на ГЕРБ. Но има, може би, възможност при един втори мандат, който бъде даден на Продължаваме промяната, Демократична България да се присъедини и ГЕРБ да се присъедини. Сега има вече пазарлъци по медиите, да, те да ни подкрепят правителство на малцинството, пък ние няма да им дадем министерски кресла. Съвсем това, на това не мисля, че съвсем може да се случи, но може да видим ситуация, при която
ГЕРБ изкарва някакви нови лица, не Бойко Борисов, не Десислава Атанасова, а някакви компетентни, експертни лица, които може би влизат в някакъв парламент, който е базиран на платформа и конкретни политики и се работи точно по тази програма на такъв парламент. Възможно е това да се случи. Много възможно е да не се случи и да отидем на поредните предсрочни избори. Дали ще се тупат тупка топката и те ще се случат на пролет или, както вече се дискутира по медиите, ще изчакаме местните избори 2 в 1. Варианти има. Трудно може да се каже какво точно ще се случи, но аз виждам една по-голяма възможност за консенсус прямо конкретни политики. И ако махнем егото и личностите от това уравнение, може да се получи нещо в интерес на България на избирателите.